също, пшевиците останали от баба ми, в ритъма звънлив на ръченицата и в мириса на млякото и хляба. Човек не е дърво, но ако иска да е като птиците свободен, дори вместо ръце криле да има, той няма да лети, що няма корен. А ние имаме корен, дами и господа. Аплодисменти за участниците в нашия празничен спектакъл. И с първите ритми на Дунавското хоро си пожелаваме до нови срещи. Желаем ви пролетно настроение, да е весело в душата ви, да са цветни мислите ви и да е пролетна усмивката ви, да бъде българският корен. Thank you.
Чао.